Здравейте на всички! Данислав е тук и днес ще играем Roblox с моя приятел Вензи. Те се пише Вензи, ама тук се пише Pro King, когато ни е Pro и ни е King. Да знаете. Днеска ще играем Top Models. Тъпите модели. Не са тъпя, Са тъпя, дай тази топка тук, тя за мене, Моята сила е къш. Айде къш. Виж, аз мога да я карам. Супа, дава. Я виж аз как мога, по-хубаво от тебе, а? Choosing judges. О, ти си judge. Ти трябва да преценяваш. Яко! Аз и колко ще бяхме такива? Охо! Сега тук трябва да се облика. Пинк трябва да са розов, значи. Категории пинк. Всички трябва да са розови. Пинко! Къде има розови гащи? Седни бе. Тук някак ми се разхожда. Не знам, не са те. Седни бе, черен човек. Трябва да сменяме гащи. Всички се стоим тук. Трябва да сме пинк. Пинк. Ама бе, един левна. Браво. Двама сме. Ами нямам пинк гащи, май не знам. Чакайте. Те се приличат ли си? Абе, теша съм. Гледайте ма къв съм я. Сега лицето ми. Първо се сложи едни учила. Чакай да си махна това. Косата и да си сложа по-яка. Като например е таз. Яко. Не таз, ами таз. Трябва да смените Бе, фу, тя 25 просто секунди. и ми трябват... Венци, дай ми 10, please. А? Дай ми 10, когато ме видиш. Окей. Просто напиши 10 и цъкни 10. Аз ще ти кажа кога съм аз. Окей. На всички други дава едно. Няма. Се сбирам. Ето И къде не... да пиша? С наклонена черта в чата. О, някакъв си. Оня... Дори не е розов. Дай му 0. 5. 5, тя 6. Ама цъкна ли на 5? Да. Таз ни е розова също. Она пише 0. Она били, она бе. Това е тази жена, бе. Защо се е бъгнала? Защо се е бъгнала, бе? О! Да, става. В мен тъмни 7. Тя се прави, че танцува. Искаш ли аз да ти покажа как се танцува? Сега ще съм аз сигурно. Не съм. Нека с едно повече. 9, не тая 9. Не, пак 8. Айде бе, кога ще съм аз? Охо, на тая десетка. 10. Thank you. Но подавай. Сега, Аз съм. Яко ста, а? Девятка. Да, бе! Девятки сме и двамата. Добре, и сега. Айде бе. Здрасти. Но... тая десятка. Тя си има пинг.
Двама ми написа на тенк. 10. 3 десятки, една девятка, една... Кой сега? Кой сега? Кой спечели сега? Отгоре ще е тук хора, ще изпиши кой спечели. Они... Какво? Да, до десятка. И тая до мен пак бяга девятка. Сега ще ме гледате какъв готин ще стана този път. Трябва да чакам 40 секунди. Не знам, трябва да чакам и хора, сори. Какъв е то света? Аз си на второ. Она е 1, 10, 11, 14, 16. Аз съм на второ, познайте, хора, познайте. Не си на второ. Ето го в истинското второ място. Вижте ма къв съм яка. Бай там, какво? Бай си черния се. Не, няма да го купувам. Аз си купя. Тя на някой топка да си. Мен няма, бе. Ако дървото не е едно, ще... Да не кажа какво ще направя. Ето. Сега ще им покажа. Фантаси. Какво да се сложа? Сега ще ви покажа фантаси. Фантаси! Хорей! Чакайте първо. Ще махна това косата си, да не я виждат хората. Уху! Коста. Някой тапак ми да даде толкова много. Виж ма как изглежда маса. Яма виж. Ти пак те ли си? Какво? Сега ще покажа готин човек. Това ми е най-любимото. Къде да се обличам? В това. Това е най-якото, Това е най-якото, гледай. Коста. Къде не? Ето. Вижте ма къв съм я, хора, гледайте. Да може да летя. Аз летя, I believe I can fly. Шма колко съм яка. Виж мен. Сега кой ли ще е първи? What the fuck? What the fuck, кой ти е? О май гад, хора. Едно, сори. 5. What? Човек, вижте, аз сложил всичко. Сега пък Китая. Нубз. Вика оня. Ще я пъка. 1, 3. 1, 3, майко. Майко, аз къв ли ще съм? Аз съм 5. Колко пък ти? О май гад. Басо, гата и още. Dodge! Set the fire the get to us noob. 10, 6. What the fuck? 10 и 6. Ще победи. О май гад! Това ако ми дадат 10, аз майко ще гърна тук. 9. Какво? 9. 0.
Дай да съм аз, бе. О, аз съм. О, е. 5-6. Дали. Нубс. Ще питаш. Сега представи си едно на тебе. Добре, аз кога ще съм? Сигурно. Последен. 10! Майко, аз вече Дали? съм се гръмна. 3. Въпросителен. О, мъгъчи са. Аз последен ще бъда. Аз първия път бях последен. 100! 100. What? What the fuck? Те са парти. Най-после аз. Вижте го какъв е смешен. 1! 3! Това е по-зле от мене. 4! Тапак. Къде трябва да ходя? Напиши им нубс. Абе, аз съм най-якия от тука и пак ми дадоха 6. Как сложи яки гащи? А? Как сложи яки гащи? Омага, те ми да пуснат къде? Омага? Не. Здрасти, как си, Реска? Ама видяхте ли хора какъв съм як, бе? А пък мен 5-6 и гати нубовете. Ще покажа на тези средни пръсти да си варят. Вижте ма, какъв съм як. Как си сменили такова гащите? Лесно, омага. Сега е стопка тук. Хора, готови ли сте на всички да им кажа едно, когато съм джудж? Без на приятеля ми, него ще бъде 10. Но не е 100. То не е 100% са пак. Пах ти нубовите, а? Choosing judges. Ти си 15. И аз съм 15. Пък аз бях 0. Категория is spring. Ооо. Аз чакам да стигам. Категорията сега трябва да се обличеш, нали се едно, нали знаеш, че когато е спринг, тако студено време, трябва да се обличеш където яките и неща, такива са. Но пък то тук няма. Да, наистина. Е, тук са гащите, Къде? ако ти трябват. Къде? Е, тук скачам. Не те виждам. Ето та. Гащи. Те са готини. Виж ма. Не, няма такива. Like a boss. Аз обичам коледба. Я слагам това път моята чапка. Ще направим най-смехният човек на света. Трябва да ме видиш. Не, как може да си махна пиратската шапка? Еми, ела. Тачето remove хаца и тук. Ти ми взима моята коледната шапка. Ти ми за крила. Съм крилата. Аз съм ангел. Долу сложно. Гледай, от 10 имат цветя. Такива. Не знам, ела да видим. Аз също времето е. Това е спринг. Да му. Ти като се облек само за лятото. Да, наистина, виж ма, аз съм единствения, който съм облякал правилно. Че аз съм се облякал коледно. Бас. Какво ще им дадат? 7. Седем. Какво? Тройка. Ама това е за... О, мага, то съм много тъп.
Аха, ма не е другата е по-добре. Тя е по-умна. А, ти си! У. Три. Тройка. Нуб. Напиши такова, че за такова, коледно. О, аз съм! Две е придурка съм. Мангал си, мангал. Ти ли си ти? Какво? Ама че това, такова, а ти тук се обличат както и падне. Нали? Мгм. 9. Това вече... Хора, кажете... I am recording right now and I... Не, просто. Пише I am recording right now. Добре, след като свърши и той, още един път ще се обличем и такива неща и ще свърши видеото. Хора, Не го спирай и да играме и на други игри. какво? Не го спирай да играме и на други игри. Тая част е плешива. Тая е плешива. Тая не може да ходи. Тройка. Това дори не е за зимата. Да. Гледай пак тая. О, мага. Честно. 1000. Те Нуба. са хляб. Просто пиша нуб. Това е по-лено. Хора, в коментите напишете, че не са нубови. После ще... Ох, ще идете. Ти много добре нещата не слушаш. Снуп, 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 снуп. Ама къде е написано на това? На кое? Над спона. На синьото. И съм бъгнат, не мога да хода. Съм се спрях там. Аз имам са видео. Да, аз съм с 6, у нас е с 17. Аз съм... С колко съм аз? 3. Майка. О, мага! Аз взимам минутка. Добре, това беше всичко от нас. Благодаря, че гледахте. Не го Слагайте... спирай. Защо? Ще не е друго. Ще направя друго видео. И да. И... Ари, чао, subscribe и баба.